Проектът Созополис е уникално място за специални хора. Както често се шегуваме с наши клиенти и българи и руснаци, това е българската Рублевка. Комплексът е създаден, той наистина е повторим и е създаден като реплика на стария град Созопол, едно древно място, където се пресичат различни култури, почвайки от траките, през римляни, през Гърция, до наши дни. Мястото е уникално, тъй като ще спомена само няколко негови изключителни предимства. Това е комасиран имот от 9 гектара, който е полуостров, такива вече в България няма. Вътре в комплекса съществуват тракийски светилища на 4000 години. Имаме основание да предполагаме, че те са от началото на развитието въобще на този регион. Благодаря на Господ, но не съм прекалено изненадан, че тук намерихме високо минерализирана вода, която ще ни даде възможност да направим уникално тракийско спа. Застройката на терена тук е 16%, нещо, което не се вижда в много места в България, и са използвани уникални материали в постройката на къщите, които не са толкова много, и обектът диша. Ще започна с един само. Ще спомена само един от уникалните материали. Това е сибирска лиственица. С дървените обшивки на всички къщи са направени от материала, с който древните са правили колоните на Венеция. Това е така, защото на морето средата е агресивна, има вятър, понякога влага, сол и няма друг дървен материал, който би могъл да издържи без необходимост от преобработка, шлайфване и каквото и да е друго. Гаранцията на този материал е 100 години. Добре е да се каже, че инфраструктурата в комплекса е подчинена на една съвсем различна логика, а именно това е така наречената дума Ренесанс. Какво значи това според нас? Значи, че навсякъде ни е омръзнало да бъдем в ресторанти, в които ни дават 200 страници меню и няма вътре нито едно свежо нещо, всичко е от хладилника. Тук няма хладилници, всичко се подготвя в рамките на деня. И рибарската колиба с рибарските мрежи, и в столовата, както я наричаме, има само домашна храна, типична за България. Напитките са предимно български, разбира се, и водка, но тук залагаме на български вина, българска ракия, които се приемат от нашите собственици с огромно задоволство. Аз натрупах опит в спа индустрията на България и мисля, че тук ще направим едно феноменално спа на основата на минерална вода, която имаме в комплекса въз основа на лековитата кал, която е в непосредствена близост до Созопол, и на базата на изключителни кинезитерапевти, които вече се обучават в София и до година ще бъдат на наше разположение. Разбира се, помислили сме за жените, мен този въпрос не ме вълнува с косата, но ще има фризьорски салон, тъй като най-вероятно тук хората ще искат, жените особено, ще искат да изглеждат красиви, поддържани, такъв какъвто е и целият комплекс. Комплексът е затворен тип, тук могат да влизат само собственици на къщи или тяхни гости след регистрация на рецепция и при охраната. И мисля, че това е наистина уникално място за специални хора, неповторимо място. Фейс-контрола в комплекса се прави лично от мен, тъй като бих желал, ще чувствам като успех, ако в този комплекс успея да създам среда от позитивни хора,
Предпочитам българи и руснаци, рускоговорящи окей. Такива са и досегашните ни продажби, с малък превес на българите, но руснаците също не чакат прекалено много. Радвам се, че всички мои собственици и мои съседи, тъй като аз също ще имам две къщи в този комплекс, са позитивни хора и оценяват високите усилия. Комплексът е започнат 2006 година и е завършен на 1 юли миналата година. Вероятно ще има въпрос защо толкова дълго, защото това е голяма инвестиция, огромен комплекс, в него няма нито един квадратен сантиметър гипсокартон и за да бъде всичко качествено, трябва време. И за да не претупваме нещата, както българите казваме, ние отделихме такова време, за да направим един уникален продукт. Така не всички, които смятат, че биха желали да бъдат на българската рублевка, да заповядат, да видят очите си, тъй като нито сайтовете, нито филмите, нито каталозите могат да дадат реална представа какво е това място. Тук усещането е друго, енергията е друга и ще се радвам да посещам позитивни хора.